Titan Machinery България АД участва в третия национален събор на овцевъдите, като показа техника за животновъдни ферми, сегмент, върху който компанията поставя акцент през тази година. Това, което предлагаме на това изложение, постарали сме се да бъде най-доброто, което има в областта на машините, свързани с животновъдството. Две от най-реномираните и наложени марки в световен мащаб, това са Лели и Фарезин. Целта на компанията е да бъде в помощ на своите клиенти животновъди, като повиши ефективността на фермите им. На събора бяха показани косачките Лели Splendimo за предно и задно агрегатиране към трактора, оборудвани с уникална режеща греда с модулна конструкция. Тази греда съдържа много по-малко предавки, което допринася за висока производителност и икономия на гориво от 15-20%, както и минимална поддръжка. Подходящо и ефективно прибиране на културата не означава, че окосеният материал се озовава в откоса по подреден начин, след като бъде окосен. Тук идва на помощ сеносъбирача. Събирането има голям ефект върху скоростта на прибирането на окосената култура. Като част от зелената линия на Лели, Titan Machinery показа сеносъбирач Hibiscus с единичен ротор, както и балировачка с регулируем диаметър на балата и ротор с 17 ножа за допълнително нарязване на масата като опция. Машината е високо адаптивна и към материала, с който работи, независимо дали балира сено, слама или влажна силажна маса. Това се постига чрез задаване на конкретните параметри, като плътност, диаметър, вид на връзвателния материал и други в системата за управление и контрол Bell Control е стандарт в кабината на трактора. Допълнителният ротор за нарязване Extra Cut 17 допринася за постигане на по-висока плътност на балите. Помощ на животновъдните ферми са и телескопичните товарачи Мерло от Titan Machinery. Най-популярната машина към момента е Panoramic 34-7 с 3400 кг тороподемност на 7 метра височина, а тази специална с 4000 кг тороподемност. Има и по-малки от тези машини, специално за такива животновъдни ферми, където пространствата са по-малки и са необходими по-малки и по-компактни машини. На събора беше представено и фуражо-раздаващото ремарке Фарезин модел Master 850 с вместимост на бункера 7,5 тона. Този тип ремаркета се разпределят в два основни типа – с хоризонтални и вертикални смесителни шнекове. Посетителите на събора видяха и емблематичния бранд на Titan Machinery – тракторите Case IH, модели за малки и средни стопанства от новите серии Farmal A и Maxum Efficient Power, както и такива за по-големи стопанства Puma и Magnum от сериите Efficient Power. Titan Machinery участва и в една от най-големите атракции на Националния събор на овцевъдите – състезанието по тегляне на товари от най-големите коне тежковози в България. Победителят в състезанието конят Ринго тегли трактор Case IH Magnum 340. Всички машини от портфолиото на Titan Machinery фермерите могат да закупят при изключително гъвкави условия. В момента имаме разработена програма 3x3x3, която представлява общо взето 3% лихва за 3 години и е активна в следващите 3 месеца. И на практика тя до голяма степен ще допринесе до възможността машините, които предлагаме, включително и тия свързани с животновъдството, да бъдат по-достъпни за нашите клиенти.